Над 70 000 зрители бяха свидетели на матча реванш между ЦСКА Червено знаме и прочутия италиански отбор Интер, два пъти европейски и световен шампион. Та погледнете успехите на нашите ЦСКА и Левски точно в тези години. Смущението е бързо преодоляно и белите отново са в настъпление. В 78-та минута след умела комбинация, Радлев промъква топката през противниковата отбрана и бележи изравнителния гол. Големият спор ще се реши на 3 май в Болоня. Все пак до тогава футболът е повече спорт, отколкото бизнес. Но това скоро ще се промени. Футболът вече не е толкова спорт, колкото бизнес, който се ръководи от крайния резултат, а не от таблото с резултат. It was like any build-up to a big game. But at 2:40, the first real sign that things were going badly wrong, with a young boy lifted clear from the crush. At 3:06, police ordered the players off the pitch. By then, people had already died or were dying. At the back and front of the pen, supporters were trampled in the desperation. 5 април 89-та. Случва се катастрофата Хилсбъроу. 96 души са убити и над 700 ранени по време на матч в Шефилд, Англия.